Ето го Лазар. Да. Това е подготовка. Да? Айде, забивам тук при мен. Еле? Аха. Значи те... Да, ами е хубаво. Както си председател. Добре, хубава точка. Айде. Аз си мога да ги разпознавам. Те са номера това не е опасно. Той е втори номер на нас. Той е втори? Да. Мисля, че такъв номер му слагах. И последната безопасния клад не успях да сложа. Защото съвсем се да закъснея. Мисля, че това да видя. Латко! 40-45. Ами не можахме. Ти много късно тръгна. Той колко закъсня. Нищо не, тук на чудесно място сме застанали. Много хубаво се вижда и завоя, и как идват. Тук вече тръгва леко надолу, така се разтоварва. Да. Ама после финала на Баира. Все пак това не са Баири като обиколката във Франция. Да. В Алпите. Там голяма красота. Да изпитат колата. По-лесно е, защото вакуума, да. Те сега ще смесят скоро ветераните май. Моя син сега за първи път участва в такова групово състезание. Не знаеше как, изобщо не знае правилата. Но той не знае как да се държи, с кой да тръгне, как. Той, например, в Ironman, където участва, където повезеха 180 км, като втора дисциплина, задължително разстоянието между двама колоза трябва да... Лацко, много са далече.
Старше какво? Там ще карам Моите накрани от 75 Браво. не бъде. Браво. И си едно чуване с Тук сме ласка. много- Пчела, ела така, пчела! С кой отивате? Те и други се организират. И за Чакайте, редата заснема. Браво го! Митко, браво! Погибе! 57, 1,43,08. Ма това, чакай, това не е удовлетворен, това е състезател. Това е състезател. Той е от Бургас. Колко е причината? Я за Спаси, то Слушай, 20. 1,48,13. Добре. 120 и нещо седят. Не виждаме, сега ще ги писам. Няма, тук е не писам. Цяло 5, 3, 2, 4, 9, 5 по отгоре. Няма. 49 при мен. Една минута. 114. Защо време? Дай да финиширам само. Лазар пристига, браво! 1,46,58. 1,46,50. Да, бе, Станислав. А така, влезе в кадър. Здрасти, Ники. Здрасти. Ако има водичка, сега да карам още, ама някой да сети. Дай, Димо, дай! Хвана ли? Половин минути на разговор. Аде бе, ето го, затвориха го. Браво! Браво! Чакай, да го изпратя и дятел. Браво, момчета. Карано да написано.